Здравейте, приятели! Аз съм Васил Стоянов от Beta Trader. Това е кратък седмичен обзор, случващо на Форекс пазара и не само. Разбира се, ще гледаме и криптовалути, ще гледаме няколко индекса, златото. Ще се опитам да съм максимално кратък, защото ако навлезем в подробности, този анализ ще отиде към половин час. Затова в основни линии ще очертая случващото се в момента при споменатите инструменти. Започваме с евро-долар. Тук тренд остава възходящ, защото се задържа между горната и средната линия на Bollinger. Даже виждате, че няма последните около 2 седмици няма докосвания до средната линия на Bollinger. Това представлява силен тренд. По-скоро ще продължи. Имаме лека дивергенция, имаме една падаща звезда. Обаче цената след това не затваря под нея, поне за сега. Така че ето тук имаме едно ниво на съпротив, видимо на седмична и на месечна графика. Евентуално това ще е следващия таргет за цената. Това, което трябва да помним, е, че тренд остава възходящ. Подобна ситуация, само че огледална при долар йена, тук тренд остава нисходящ. Виждаме няколко затваряния под долната линия на Bollinger. Има съвсем лека дивергенция, съм склонен да е пренебрегна. Така че тук тренд остава нисходящ. Ниво важно, което да следим като следващ таргет, 107.13, най-ниската точка, която имаме от 2017 година. Тук естествено трябва да очакваме така активиране на бичата група, защото виждаме, макар че на седмична графика свещите не са толкова добър показател, но все пак трябва да очакваме активиране на бичата група. Паунд долар, тук покачването продължава, забележете, че нямаме дивергенция. Да, имаме колебания, обаче очаквах да са по-силни около границата на възходящия канал. Това не се случи, канала беше преодолят с голям размах, с голяма сила. Нямаме дивергенция, така че и тук бичи тренд по-скоро ще продължи. Виждаме важни нива, предишни важни нива, колко бързо бяха преодолени. Австралийски щатски долар, тук имаме покачване, обаче картината вече е малко смесена. Все пак силна дивергенция с MACD хистограм, което винаги ми дава ранен предупредителен сигнал. Само че от свещите все още нямаме такава индикация, защото имаме бичи свещи, които поглъщат мечите свещи, които са по-малки. И цената се движи малко под горната линия на Bollinger, показвайки силен тренд и затваря в петък, затвори над горната линия. Имаме едно важно ниво, ако минем сега на малко да събере графиката, че не се вижда. Ето тук последен връх, малко по-висок, ще го премести само и малко над него. Така, тези две нива, сега ще ги погледнем, 0.8. 1.8, 0.8, 2.9, т.е. това даже ще го закрилим на 0.8.3. Важни нива, на които може очакваме около тях, особено около второто съпротива и активиране на мечта група, защото следващите важни нива са доста високо над 1.93, около 1.95. Така че около тези нива може да очакваме някаква по-сериозна съпротива, до тогава тренд остава бичи в покачване. Трябва обаче да сме внимателни, силен предупредителен сигнал, избързваш, разбира се, преди да стане обръщането от MACD хистограм. Новозеландски щатски долар, тук също имаме силна дивергенция, имаме падаща звезда, затваряне под нея, така че тук сигнала, че може да последва обръщане още по-така силен. За сега тренда е възходящ, но виждаме колебанията, дивергенцията, падащата звезда, опити, нали, да бъде цената да преодолее това ниво, така че ето тук ще фиксираме едно важно ниво. От него последна активация на биковете, то почти съвпада средната линия на Bollinger, затваряне под него и под средната линия в Bollinger ще покаже, че започва корекция, евентуално може би нисходящо движение, защото цялото това движение, което имахме последните около 2 месеца, е без съществена корекция. Така че тук може да се приготвиме по така сериозни индикации, че все още сме възходящ тренд, но може би скоро ще приключи. Долар, канадски долар,
силна дивергенция. Виждаме, че почти няма положителни стойности, въпреки по-низкото дъно. Ето тук виждаме как много ниски стойности при MACD хистограм, силна дивергенция. Ако цената затвори над тази предишно ниво на подкрепа, върне се обратно над него, съм по-склонен да считам, че това тук може би ще е фалшив пробив. И от тук нататък, съответно, да очаквам покачване. Сега цената все още е в нисходящо движение, но виждам предупредителните сигнали. Виждам, че има много силна дивергенция, бича дивергенция. Виждам съвсем така пробив, който не е съществен, не затваря под ето тази свещ тук, която е доста силна бича свещ, защото имаме нисходящо движение, биковите се активират, затварят на максимума. Опит цената да поднови нисходящо движение, направи по-низко дъно, неуспешен. Така че днешните свещи и съответно свещи 2-3 дни са доста важни, дали ще видим затваряне над това ниво. Ако това стане и на по-малки графики на 1 час започнем да виждаме нива, които от съпротиви се превръщат в подкрепи, както е тук, ето, точно на нивото и малко над него, значи тази зона. Едно 23.50, около нея, ако от съпротиво стане подкрепа тук по същия начин, това ще е индикация, че имаме промяна в нагласата. Тогава може би ще почне покачване, затваряне над горната линия, над средната линия Боулинджер ще го индикира доста добре. Другото нещо ще е преодоляване, нали, на първи таргет, разбираш, е тук горната линия на Боулинджер, но преодоляване на тези съпротиви около нея, излизане, затваряне над тях ще значи, че започва по-голямо покачване. Доста силен спад при долар франк, най-поскъпващата валута в момента с швейцарския франк. Няма дивергенция, силни движения, така че тук тренда остава нисходящ. Важни нива, може да отбележим няколко. Тези три дъна, които виждаме, първото дъно, второто и третото, като тези двете според мен са по-силни, защото имаме обръщащи така формации, така че около тях, нали, а пък и тренда е силен, така че може, ето тук по-низките нива, разбира се, по-голяма сигурност да очакваме активиране на бичата група, за сега тренд остава нисходящ. Златото, имаме силно покачване, обаче имаме и големи колебания, тук вече имаме силна дивергенция. Имаме обръщащ сигнал, не от най-силните, разбира се. Другото нещо е, цената се по-трудно прави нови върхове. Виждате хубав тренд и започват колебанията. Може би ще има нов връх, защото има важно ниво, малко над предишния връх. Виждаме 1373. Това е най-високата цена, която имахме за последните. Това, което е 2014, само секунда да погледнем. 2014 до сега почти 4 години. Март 2014. Така, значи внимание и при златото. Трендът е възходящ, но може скоро да последва обръщане. Картината остава заплетена при германски индекс DAX, 30 най-големи германски компании. Фалшивия пробив, който имахме, достигна първия си таргет, средната линия на Боулинджер. Виждаме, че около така нея има подкрепа на нея, така че трябва да внимаваме. От тук не е добре, нали, човек да открива нови позиции, просто трябва да изчака да се развие ситуацията. Който имал открити позиции веднага при този фалшив пробив, вече сигурно е направил добра печалба и е прибрал, или поне част от печалбата си е прибрал. Така че трябва да изчакаме тук ситуацията да се развие, най-заплетено всички инструменти, които разглеждаме. Възходящия тренд при S&P продължава, нямаме дивергенция или поне не е сериозна. Имаме големи бичи свещи, които преодоляват и покорят се нови върхове. Минаваме към криптовалутите. Това, което говорихме миналия път, продължава. Имаме така опит за преодоляване на важни нива. Сега ще ги пусна на 1 час, само да ги погледнем. Важните нива на съпротива,
които имаме, особено е това 11844, опит за пробив, нисходящо движение. Над него пак имаме едно важно ниво на 12066. Така че на дневна графика оставаме в нисходящ тренд. Вероятно ще имаме тест на средната линия на Болинджер и оттам евентуално предполагам, че поне за сега, понеже тренд е нисходящ и е силен, по-вероятно да имаме опит, да имаме тест и по-низко дъно от това. Така, това е по-вероятният вариант. Ако цената се твори над средната линия на Болинджер и преодолее тези две нива на съпротива и над средната линия на Болинджер, тогава този нисходящ тренд ще го обявя за приключил и ще очаквам може би някаква по-сложна странична корекция, или ако покаже индикации силни свещи, които така събития силни бичи свещи, бих предположил начало на ново движение възходящо, но сега за сега тренд е нисходящ и вероятността за ново дъно е по-голяма. Това, което говорих миналия път за Ethereum, че ако започне покачване, би било най-силно при него, почва да се потвърждава, защото всички останали още две криптовалути, които може да разгледаме в платформата на Active Trades, са сходни с Bitcoin. Тук обаче имаме отваряне и над средната линия на Bollinger. Виждаме за сега това ниво не е задържано, но с самата тенденция да имаме толкова голям гап и отваряне на по-високи нива показва, че интереса на купувачите тук е доста, доста голям. И ще видим как ще затвори тази свещ днес. Ако се задържи над средната линия на Bollinger, цената ще се остане в някакво широко странично движение. Виждаме, че тук няма затваряне под долната линия на Bollinger. Нямаме затваряне, ново затваряне над горната, така че някакво широко странично движение. Интересно ми е какво ще стане с това важно ниво, което очертахме миналия път от 1060. Само пак да го погледнем. Дали е точно, дали има някаква промяна. Малко би го дигнал ето така, защото имаме повече до косъм 1, 2, 3, 4, 5, 6 би го брил, защото малко над него знаем, че не винаги цената отрязана с нож. Така че за мен ето това ниво 1075 е доста важно. Ако цената пак стигне до него, бих гледал дали се превърне от съпротива в подкрепа, евентуално с какви свещи цената го тества, какви свещи се образуват и ако е подкрепа, дали са силни тези бичи формации, които да ни покажат, че евентуално може да почне покачване. Ситуацията при Litecoin е подобна на Bitcoin. Опит за преодоляване на важното ниво от 200 кръгово ниво. Неуспешен за сега. Цената се задържа под средната линия на Bollinger, така че нисходящия тренд тук продължава. Ще разгледаме и Ripple. Тук това, което наблюдаваме сходно с Bitcoin и с Litecoin. Опит за преодоляване на това важно ниво от 1.3778. Неуспешен опит. Цената пак намира съпротива на него и почва да се движи нисходящо, което прави по-вероятно тест на последното дъно и евентуално ново дъно. Важни нива на подкрепа съм отбелязал ето тук. 0.6972, 0.8696. Това беше седмичния анализ в възможно най-кратък вариант. Надявам се да ви е харесал, надявам се да ви е полезен. Ако търгувате, търгуйте отговорно.